Сурвачица Алена, много си мигалена, весело засмяна, жълта и пембяна. Сякаш че си цвете на цъфтяло лете, Божур и Калина в мамина градина. С тебе ще дочакаме, маме да сурвакаме, татко още баба, да е сладък хляба, все да бъдем сити и да сме честити. Весела година, здраве до Амина, на деца и птички, ми любов на всички.